Предупреждение, този клип е пълен с аутизъм. Дядо, Е, хиж ми за най-големия салон, който си виждал. и най-големия салон. Той е Мгм. в гробището е сега в момента. Какво? What the fuck? Как така? Много ще седи. Ха? Бананчета. Дядо, как го си говориш пиле с хапчета? А, чакай сега, дядо Коли да ми показа най-големия салон. Той беше, да. Ха? Те ли? Той праща яки подаръци. Интересно. Да. Той излиза от кинефиче, бе. Как така? Ми е... Нали беше, Комина. нали беше през комина? Какви дефи? Абе, тук няма доста. Той няма друг начин. Оу, шит. Добре, как? Да. Добре, доколкото чух, си... Как разбрал как излезе от кенефа? Ами един път ми излезна от кенефа ми, бе, докато срах. Той влезна, къса ми направо. Мале, колко много болеше. Въй... Те ли? Да. И Защото... го, хо, този гъс милише яко. Въй... А, Бе, тогава каква ти е била първата среща с дядо Коледа? Дядо, Не знам. каква ти е била първата среща с дядо Коледа? Май, не ми се живее повече. Знаеш ли? Как така? Дядо не. О, шит. Дядо ми изчезна. Искам да благодаря на си окей. Линк до описанието до Twitter, да го гледате клиповете, които ми държат са по-яки даже от моите. So yeah, subscribe.